Така, добър ден, това е видео поздрав от Павел Цандев за Емил Петков, който го наричат чишката и дъртака. Сега, братле, кой ти е дъртото? Е, аз съм на 34, бах му майката, гледай мамен направо, като се облека, направо тарикат, това он е циганин от Ямбо. Слушай, братле, сега, чувствай се, занимаваш се с стриминг, игри, това, това, ютубър, мамен, гадем, ли, уен, генг, бенг. Сега, слушай меня внимателно, братан, я Саша Бела, я вор закона, я тебя приключил, ти издохнеш, бляд. Братле, поздравявам те. Искам да това да е като мотивационно видео за теб. Чувствай се, няма никакви проблеми, дори да има батак, след буря изгрява слънце, няма да се притесняваш, няма да даваш назад, искам да бъдеш мръсна, варненска, гад. Аз съм Хю Хефнер по халат, ще ти чукаме, бе, брат. Сега, така, как да ти го кажа, приятно ми е Колев, религиозно ми е също. Ще бъде мръсно, имам и италяно песто, гъсто. Сега, чувствай се, поздравен от мен. Да, искам този клип да остане завинаги в интернет и обади ми се по някой време, ще направим двамата с теб един подкаст и ще даваме газ, Варна, Бургас. Да, Бургас, гейстът от Ама Факин Бонс, you got no fucking choice. Сега, обичам Варна, ще дължи ги Варна, майка им гладна, на София Запад, нека да ми лапат майцер, звалих поздрава. Публикувай го, не е проблем, ако искаш ще направя нов, чао.